Хора, сега ще долети. Имаме един малък. Вижте сега, мама там ще намери Найденчо. А Поли и сега ще долети. Той в момента ме е на телефона кацнал. Ето, вижте, сега отиде да ревнува. Защото той иска само към него уважение и не дава на другия малък папагал да го взема. Те го е там, го изкарват. А Поли ревнува. Го нашия Поли там седи и ревнува, защото има друго папагалче. А миленькото това Найденчо, чухте ли? Поли ревнува. А Найденчо, още миленькия, не може да лети като нормалните. Нали, Найденчо? А нашия Поли ревнува. Го нашия Поли седи и ревнува. И ще скочи сега към Найденчо. Това го усещам, нали, Попи? Нали, Поли? Почва да бяга насил. А Найденчо е там са катери зад клетката. Ето го Найденчо. А Поли все още го гледам как ревнува и си продължава да ревнува. Нали, Поли? Нали? А Найденчо седи като летяща мишка. И се казва прилетва. Вой Поли сам е на гърба. А нашия Найденчо бяга, а Поли ревнува. Ето. Беше ми на главата, дойде да ревнува. Чуйте го как ревнува. Нали, Поли? Нали? Мама няма друго пиле да взима, нали? Нямаме право да взимаме друго пиле. Така ли, мама? Ето, даже отиде и на клетката да му казва: спри, това е моята мама. Ето, вижте как ревнува. Ревнува и продължава да ревнува. Ето, спря ревнува. Найденчо седи и се чуди. Поли пак започва. Миленькия Найденчо, карат му се. А Поли ревнува на клетката. Нали, Поли? Ревнуваш. Ела тук. Айде, на ръката там. А Найденчо седи и е в шок. Нали, Найденчо? Кара ти са господин Полев. Така го наричам, когато се кара на Найденчо. Нали, Поли? Нали, Поли? А Найденчо седи кротко. Ето го попчето. Нашето попче, ама мама си е мама, ние не го делим с никой. Нали, Поли? Да. Ти на никой не му даваш, мамо, нали? Друго пиле не мога да пипам. Така ли, мамо? Така ли, Рожбичко? Мами? Ще им кажеш ли здравейте? Ехо, где е моята мама? Поли? Где е моята мама, Поли? Дай цувка на мама, дай. Дай цувка. Дай бързо цувка. Кое е тук една? Гагутка. Гагутки, там попче. Ще им кажеш здравейте. Аз съм Поли. Нали?
Здравейте, его, нашия закачко. Де тревнува, не дава на мама да бара други пилета. Нали? Попче? Нали? Нали, Попи? А нашия там седи и почва лека по лека да заспива. А нашия Поли седи мирно. Мирно. Нали, Поли? Седи смирно. Нали? Нашия Поли. Това е нашия Поли, който много не дава да барат чужди пилета. Нали? Няма да бягаш. Не дай да бягаш от въпроса. Ей, няма да бягаш от въпроса. Няма да бягаш от въпроса. Къде бягаш от въпроса? Това е въпрос към тебе. Добре, разбрахме, не даваш. Сега ще бягаш ли? А, Попи? И сега за финал ще ви покажем Попи къде е Деби в момента да ме кацне отгоре. Ето го къде е Попи. Ето там отгоре. Седи Деби. И не забравяйте от това видео да се абонирате, Да праснете един лайк. И да цакнете камбанката. Да се абонирате с камбанката. Чао ти, до нови срещи!